приятели, вече сме на езерото на Герман. Аз съм си тук с розовата въдица и идвайте с нас, защото е време да проверим колко и каква риба ще хвана. За да направиш замятане, следиш ли ми мисълта? Това движението ли е? Ма не трябва ли нещо да сложим на обед... Така, сега, бутам напреде. Когато сопне, дърпам металното, нали така? Да. Браво! И сега въртиш. Къде е рибата? Не чакай рибата, ти още не си метнала като... Сега представяш си да удариш най-голямата риба. Дайте ми 20 минути. A few moments later. Мен ми се вижда невъзможно. Ами аз съм много щастлива тук на язовира Слънчево, хората се забавляват спокойно, ядох кебабчета и пържени картофки, така че... Това и аз не знам защо се получи така. Как оценяваш уменията на Кати? От 1 до 6, за сега 1. Дойде напред. Браво! Това е. Ето, 6-0-0. Няма нищо навън. А колко пъти трябва да го направя, за да излезе рибата? Към 5-6-700 пъти. Обърках нещо. Жо! Въртиш сега. Въртиш, за да опънеш. Идва ти тук, хващай. Отваряш и сега мяташ. Окей. Ето там хванаха децата. Оле-ле. Бързо! Браво, бе! Тя оплева всичките въдици. Кати, ти ли я хвана? Видиш ли на розово кълве? Казах ли ти в магазина, че е на розово? Мале, има и късмета. Мръднеш. Сама си. Добре, достатъчно. Добре,